София на 26 години. Какво според теб е партньорството? И за едно добро партньорство са нужни поне двама души, които могат да се вярват и да могат да споделят един на друг, без да се притесняват. Доверието според теб е основата. Най-вече, да. Какво според теб е нужно на младите хора, за да се реализират в България и да останат тук? Освен, че трябва да вярват в себе си, освен, че трябва да се учи много, трябва да им помага също така държавата. Не може без гръбнак да има, да се гради нещо. Държавата да им предоставя повече възможности. Естествено. Какви? Всякакви. То няма дори елементарни места за спорт. Най-вече. Има поне повече такива места. Ще е окей. Никой няма да иска да бяга тук. Какво би казал, за да заредиш с позитивизъм своите връстници или какво би направил, за да предизвикаш от тях усмивка? Аз не знам какво бих могъл да направя, за да помогна, но всеки трябва да вярва в себе си. И ще успеем. Най-лесно всеки да каже, ще избягам от тук и това е. Седим и тук, гледаме напред, вярваме в себе си и това е. Ще успеем. Благодаря ти. Вярваме.